Днес е ден на отворените сърца. Силвина беше написала за отворените врати, ама следващия път каза, че ще коригира, вика на отворените сърца. Защото е по-хубаво сърцето да ти е отворено, нали? Прекрасен ден. Докато не си отворим сърцата, ние не може да се придвижваме напред 1 метър по духовния път. Нищо. Освен това, оная нощ в 4 часа, след полунощ или сутринта, ми идва един постулат да си запиша. В Златните завети са 610, аз съм написал още 10-15, Силвина единия го пуска. Сега ще ви кажа това, който ми дойде на ум. Това е, според астрономическото време, е 3 часа след полунощ. В 3 часа след полунощ, какво слиза на Земята? Понеже всичко става тихо и мирно в 3 часа след полунощ на Земята, даже се умоляват и тия, които играят в игралните зали и на рулетката, по баровете и по кабаретата и навсякъде и в казината, така, и малко спада им темпа, т.е. излъчването, а тяхното излъчване не винаги е светло, щом седи от толкова късно и не си е легнал в 22 или 23 часа или в 24, и тогава слиза тъй наречената прана от небето. Праната е носител на божествената информация, на божествената сила, на първия жизнен импулс, значи на най-живителното нещо. И точно в този час бях буден, станах и викам, чай да отида да си запиша какво ми дойде до главата. Защото, знаете ли, че не само праната е информация, всичко е информация, видимо и невидимо. Най-големият информационен поток е светлината. В началото бе Словото. Да. От Словото стана светлината. Значи, Словото е най-великата субстанция. Това е божественото и всемирното съзнание, като вид съзнание. Така. Словото прави светлината и рече Бог, да бъде светлина и стана светлина. Така. Значи, след Словото, а Словото не е само вербално, устно, Словото е мисълта. Мисълта е съзнанието на Бога. Значи първото нещо на Словото е мисълта. Второто и третото нещо вече са неща, които тръгват след Словото. Словото се превръща в светлина, а светлината вече е всичко. Това ли е светлина? Всички сме светлина, със светлинни тела, само че още не сме ги доизработили. То е светлина. Камъка е светлина. Няма нещо, някакъв предмет, нещо, което да не е, някаква субстанция в Вселената, която да не е направена от светлината. А светлината е сила. Силата е огромна. Ние казваме енергия. Тук ще доуточня, който не ми е чел подобно беседите. Аз съм написал и в книгите. Енергията е винаги онова, което получаваме. На готово. Вятъра, електроцентралата, водата, Господ праща енергия отгоре. Енергия. Слънцата на Вселената. А силата, когато получиш силата и започваш да даваш, ти си производителя, ти си генератора вече. Ама за да станеш генератор, трябва да си от светия нагоре или от архангел. Вече помагаш на Бога и на светлите същества. Ти се въртиш като турбина и произвеждаш вече ток. И заради това сила, когато ти се даде силата, не само енергия да получиш, а получиш и сила, ти тази сила, от тази сила вече може да произвеждаш сила. Иначе даваш само онова, което получаваш. Ако някой си мисли, че може да се зареди енергийно от яденето, пиенето и от ред други работи, се лъжи. Значи това е просто катализатор, тези хубави работи, които разбира сме се всикнали сигурно още 1000 години ще се хранят земните жители, което е хубаво нещо. Нали? Но все повече и повече ще се отказват от храната, защото е още по-добро нещо, тъй като не ги отвлича от другите по-важни работи. И така, значи
специално очите съм го казвал и сърцето получават директно истинска енергия отгоре, за да съществуват. Ако не получат, те не могат да съществуват. Другите работи все пак може от тук да събереме някаква енергия от земно естество, от нашето Слънце и така нататък. Но от централното Слънце на Вселената идват енергиите, които тия два органа ги подхранват. Защото, значи, сърцето е най-мощният орган, най-силният. А кой е най-съвършеният? Окото. Така. Ами, ще ви кажа, че какво записах оная нощ. Не, тази нощ е предишната беше. Призори. Ами, само свободните ръце могат да бъдат заедно и хванати една за друга. На кого са свободни ръцете? На човека, който не е обсебен от материята. Говоря го и като символ. Ние не можем без тази материя. Но не непрекъснато ръцете да се ни хванати за нещо материално. Това е. Ето, тълкувам. Човек трябва да се оттърси. И дори сам като си ходи, ето, двете му ръце може да са заедно и да направят вече мощ и група. А да не говорим, че като са ни свободни ръцете на всичките, може да се хвалим за ръце. Ама в едната ръка, аз ако да държа, викам една туба вино, оня държи агнето, нали? Само с по една ръка ще се държи, бе. Няма начин. Ама с по една ръка нищо не става, бе. Птиците са ни там, с едно крило не се хвърчи. Трябва две. Значи само свободният човек, който се е оттъскал вече от това, съзнанието му вече е в духа. Няма повече да ви занимавам. Това беше така просто... Може ли да попитам? Да. Дава ти се, Георги, дава ти се, нали, за кой да се молиш? На теб ти се дава. Аз виждам някой в беда, искам да се моля, не знам дали трябва да се моля, или то човек трябва да си го изживее това нещо. Не знам какво да направя. Така, сега слушай. Като не можеш да питаш Всевишния, като мен ще питаш сърцето си. Тук слънчевия спит това е нашето космическо сърце, което е на средата, а физическото се е изместило. Тук и тук е. Но тук е и съвестта. На мястото на това сърце е и съвестта. Слънчевия спит точно. И питай интуицията си, преди малко пак казах, значи питай себе си, душата си и интуицията си. На този човек необходимо ли е да му се помогне? Иска ли ти помощ? Ако се моли за помощ, да. Но не за човек, който ти се моли, сега ще ти кажа как. Аз също много съм бъркал за това. Идват при мен един и почва да се тръжка, моли ти това, Георги, дай ми 100 лева, аз много съм го закъсал това, онова. И аз наивник, чем горе-долу го знам какъв е, хоп, 100 лева. Той взима, отива и ги изпива. Говорим за просеците. Мен много боли, като видя. Например, много възрастна жена с кученце, нали? Тя е срам и да гледа. Навела се, не гледа хората, служила там. Мисълта ми, че на тези хора, на кои може да дадеш, на кои може, някои нахалстват. И ми казаха, че не съм за София, че си раздавам парите там, нали? Ама като ги видиш една женичка седнала на възрастта на майка ми, свири на китарка. Добре, но свири и жената. Друг мъж с акордеонче и кученце. Да. Нали? На него пак може. Той прави някакво усилие. Да. Аз такива не ги подминавам. Давай, така е. Да. Но една жена ме среща на стълбите. Много ти се моля за децата за ядене. Пък аз имах някакви сладки в мене. Викам, нямам. Викам, стих, ето имам. Ето, ще ти ги дам. Ама и некой лев, викам... Мисълта ми, къде е разграничаването? Разграничаването, виж сега. То е до усет, обаче ще ти кажа, че по принцип не им давай суха пара. На мене, значи, докато понеже бях много религиозен и тръгвам и пред църквите навсекъде, имам 10 лева примерно. Имам карта за цялата градска мрежа в София, нали, пътувам и може...
и до нашото градче, там всичко е градско. Градски транспорт, градска вода, градски спорт. В крайна сметка. И до обече имам картата, иначе до стотинка, ама да ме обърнеш, после няма да изпадне нищо надолу с главата. Стотинка. Всичко раздавам. Да, ама не съм бил прав. В крайна сметка небето казва така. Синко. Значи, когато ти иска нещо, отиваш, завеждаш го. Аз съм давал на един циган и викам, ако дойде с мене в супермаркета за 20 лева, 2 пълни чанти, му напълних с храна, за 20 лева. А той носи една чашка и едно дете. И тази чашка в тема. И в чашката мога да пуснеш 20 стотинки и да се отървеш. Викам, ако срещна моята спирка и дойдеш в супермаркета, и той вика, аз това не мога да го изкарам, вика, за 2 дена от просия. Ама искам да прося с детето, защото не искам да крада като моите съграждани там, казва от кой град. И тогава имаше едно голямо наводнение, беше при 20 на години горе-долу. И вика там, и понеже наистина се разпиляха и ромската махала, ясно какво правят, ромите тогава ходиха. Така че той вика, аз не искам. Искам, вика, и все пак с детето. Колко деца имат? Вика, това ни е третото и сега булката е бремена с четвърто, обаче него ще го даваме на 2 жал. Не може ли? Значи, виж, там им купува им нещо и им давай. Сега, още един случай, аз съм го казвал, в Асеновград бяхме научили циганетата там, всека сутрин им купувам баничка и някой път и боза. И един ден обаче ми правят забележка отгоре и аз викам, те събират се точно на центъра, като ме видят и понеже тогава колежката ми беше милионерка. И тя вика, давай, даже вика на тази баничалница ще дадеш предварително еди колко си, нали, лева, 200, 300, 500, 1000, да взимам направо банички и да раздавам. Тя правеше благотворителност, ден не е нам. И така. И обаче те нямат и мярка, нали. И сега, и по едно време тя си замина. Отиде си там на юг, беше вече наближава зимата, така. И аз излизам и сега отгоре ми тече информация, трябва да ги накарам да вършат нещо. И сега стигаме, има една улица, която е успорена на главната, по край реката на Чая, на Асеновград. Там е едно много дълго разстояние, точно близо до кметството. И аз викам, знаете ли какво? Кмета вече не ми дава да ви купувам банички, докато не направим оборка по края. Лично от тия пликчетата вземам, давам ми по едно пликче и в един голем плик почвам. И аз се навеждам, фасове всичко надолу минава, там не ме е срам. Голема работа, бях с голема брада, така ви голема коса. Събирам. Ония с такава явна неохота, с такова може да се каже отвращение, ама прибират, защото викам няма. Няма. И така. Изчистих. Следващата сутрин викам, по-натам, ние не сме чистили, по-натам кмета не дава. Пак викам, този път баничка, викам, боза и ако иска тая още нещо. Нали, за награда ще сте работи. И така да видиш как ги понаучих, докато живеех там, доста време живях. Като живеех, как ги понаучих на някакъв вид дейност. Да не, значи първите 2-3 дена, ама те наистина го правеха с явно недоволство. И явна неохота. Това са възпитателни работи. Защото без възпитание не става. Така да. Казва, че хората са се разделили на 3, значи разбрахме за най-ниското ниво, другите сега, да, добре, че ме подсети, благодаря. Значи, останалите хора са с средно съзнание и тия с най-висшето съзнание, които най-бързо се приспособяват към обстановката. Значи, тия, които най-бързо се приспособяват към обстановката и я виждат в истинския вид, а не са подведени да им промиват медиите или не знам кой си, да им промиват акъла. А гледат и виждат нещата. Точно как стоят. Значи трябва да видиш не само това, което ти показват на сцената декорите, а да видиш и всичко останало. Значи, и тия съзнания са малко, но те са съзнанията, които бързо вървят напред и които са в духа. Останалите, средната маса, се е люшкащата маса. Сега какво правим? Каква е нашата задача на по-духовните хора? Ами после, колкото можем да измъкнем
от средната маса и да ги извисим нагоре, е добре. Но мнозина не искат да се измъкват и тръгват надолу. Това са трите степени на съзнание, които са в момента на Земята. Няма друг. Така че всеки трябва да си намери мястото и трябва да знае към кой тип съзнание се отнася. Така и да върви напред. Но, знаете ли, сега ще ви кажа още нещо с обстановката в света и изобщо. Значи, преди много години беше. Втората или третата година съм в планината съм и питам Господа, защо как от 10 милиарда на земята точно мене ме улучи и ме развали ръката. Кеф. Ни мотоциклет, после ми забраниха 10 години кола, мотор да карам, да летя. Нищо. Да не говоря лов, риболов и всички останали дивоти, които съм вършил като ненормален, да не кажа олигофрен. И така. И сега. Чувам това и ми го се казва в този текст. Синко, знаеш ли защо? Защото си непоклатим. Викам, как непоклатим? Аз непоклатим. Аз не съм кой знае каква душа. Вика, слушай сега. Ти като имаш мнение за нещо, то си е твоето мнение. Ти си изградена личност от А до Я. Значи, твоето мнение никой не може, ако трябва да се промени, може да го промениш само ти. Царя Войде, вика, аз да ти кажа нещо. Ти излизаш и против мене, нали? Да, викам, да. Така е моето мнение. И, значи, живота си давам, ината не си давам. Волята не си давам, мнението не си давам. Такива трябва да станат всичките. Ма викам, как ще станат такива всички? Ами, защото те се подвеждат. Вика, виж сега. Ще ти кажа, вика, формулата е проста. Ти си един, останалите са 990, да кажа, 9 милиарда, 999 милиона, 999 хиляди, 999. Всичките са на противоположното мнение на твоето. Всичките викат, ти не си прав, това е гледай, ти не виждаш ли истината и така нататък. Ти си държиш на твоето мнение, ама може да е най-грешното. Държиш на него. Когато дойде време, ти ще го промениш сам, но няма да се подвеждаш никой друг да ти променя мнението. Никой друг. И понеже точно за това си избран от небето, понеже не може да ти се промени мнението, ако ти сам не го промениш. Знаете, всички знаете колко ме мъчи, докато не ме удари в десятката, разбира се. Иначе не искам да си вземам службата. Да, ама писан си. А то било заради това, аз не знаех заради какво. Заради тази непоколебимост. Ако си лош и си злодей до край, бе. Трябва да задмине Свети Киприан. Значи повече. И по-твърдо ще да държа, докато не се променя. Така. И заради това казвам, че когато в името на любовта съм го написал в Великия трепет, значи отивам при любимата, ма нищо не може да ме спре. Вика Господ застави, вика синко, нали, тя не е за тебе това. Не, Господи, викам, без нея заобикалям я. От тук и отивам. Заобикалям го него, заобиколиш Господа. Ама той не се сърди кога? Когато е това ти андогинната двойка и тя извърви половината път. Господ ти не е спили, тя вика, не, Господи. Живот няма, искам го. И тя го заобиколи. Тогава какво става? Всеки вика, ама най-напред трябва да предпочиташ Господа. Да, то е великото, то е самата любов. Ама ние предпочитаме чрез нашата любов, значи на андогинната двойка, ние се свързваме с великата вселенска любов. Директно. Затова Бог е доволен. Ама колко са такива? Колко са и от едната и от другата страна? Той мисли, че това е неговата принцеса, гони я, тича след нея, тя бяга. После той или обратното. А да има точно тази велика равнопоставеност. Единият да се жертва във всички нива и на всички, как да кажа, на всички бойни полета, да жертва живота си за другия и другия за другия. Това вече е равнопоставеност. Така. И заради това, мнението, като си го направите, го дръжте. Аз съм казвал този случай в Благоевград, когато дойде едно момче и казва, не в Благоевград, в Дупница беше събор на Бялото брод. И слуша така отстрани, аз 5-6 човека само така говоря. И те си заминаха и той дойде при мен и вика, абе, господин Изводски, искам да ви си извиня някаква прошка, викам.
Викам, познаваме ли се? Не, вика, виждаме се за пръв път. Тогава моето момче, за какво идваш тук да ми се извиниш? Ами, вика, имах друго мнение за вас. Аз съм, вика, от Благоевградското бяло братство и там, вика, говорят тази работи и аз повярвах на всичко. И вика, сега, като послушах тук малко, разбрах, че няма нищо общо с онова, което говорят за вас. Така, сега промени си мнението. Той вика, да. Викам, благодаря ти, моето момче. Най-висшата проява на смелост и на храброст се казва доблест. Да си честен, почтен до блясък и смел до блясък. Това е доблестта. Той имаше доблестта, викам. Ти имаш доблестта да дойдеш и да му го кажеш в очите. Може да си замълчиш, нали, сменеш си мнението и си отиваш. Обаче, я имаш. Затова този мъж ще стане прекрасен мъж. Пожелах му и го благослових. Нали, без да наглас не казвам нищо. Да знам, че той ще върви по правия път. Защото вече виж от собствен опит и повече няма да се доверява. Той оня, те ти говори, ама какво говори? Радио, телевизия, не знам какво ти внушават. Да, добре, някой път много приятели ти казват, тебе, добре това да го направиш. Аз па не искам да го направя така. Да, един имаше в нашата махала едно младо семейство. И сега викат на жената. Абе, ти знаеш ли ти, дето се ожени, вика за този Кирчо. Абе, той е пропаднал тип, бе. Той е най-големия пияница в махалата. Виж, всички са пропищели тук, бе. Ти с колко жени е ходил, по-възрасти от него, по-млади. А колко народ се завлякал, вика той до цялата махала, вика от всички е завлякал пари, бе. И сега, и като всеки един, аз стоя на улицата и слушам как се разправят, нали. И сега това момиче, ама той е било светнато. После се сприятелихме и така, и се познаваме и знае. И тя вика, вижте какво, точно такъв го искам. Да, точно такъв го искам. Да е пияница, да е разтурен, да ходи, вика, да влачи, бе, като влачиш и ми за мен. Какво се оплаквате вие? Значи тия двете баби клюкарките гледат така мама и не могат да повярват. На ушите си и на очите си, че така. Но вика, точно такъв го искаме, аз затова съм се оженил за него. Ако ми беше един свесен, това на мен такива не ми трябват. Такива, вика, с лопата да ги единиш. Ама той е специален. Сега, стана ли ви ясно за заключение? Добре. Така. Слава Тебе, Господи, благодарим Ти, че е леко мрачечко и не е такава жега. Добре. Ами ако има още въпроси, аз дума отваря, по-добре да се виждаме така и да се опознаем. На групи и цяло. Много благодаря за тази среща, Дано да сте усетили присъствието и мисля, че заедно ние сътворихме много хубави неща. Да, аз видях, че ти написа в групата, че днес е лъча. Днес по-скоро Бог обедини всички лъчи, които до сега свалих. Всички 13 лъча вече са свалени. Днес той ги обединява и заради това ми каза, че днес е една революция в духа горе става. Затова толкова много хора сме заедно, за да допринесем за това. Прекрасно, наистина. Много благодаря. Живи, здрави и благословени да сте. Имате моята благословия, имате и на Силвина. Казвам от нейно име, разбира се. И ще помолим Бога, Господа Всевишни, това е всемирното съзнание, Божественото съзнание и Христовото съзнание, да благослови и освети всички нас. И нашите близки, познати, приятели, роднини, врагове и предатели, разбира се, и за които е волята му. Да ни благослови и да ни води правилно по пътя, а и ние трябва да внимаваме да вървиме по този път. Слава Тебе, Господи, че ни озари с безкрайната си и велика всемилост и вселюбов, с Твоята мъдрост, истина, справедливост и доброта. Твоята воля да бъде сега и завинаги. Благодарим Ти от дух и душа, ум и разум, сърце и воля. Слава Тебе! Амин. Аум. Аумен. Амин. Аум. Аумен. Амин. Аум. Аумен.
Поклон. Поклон на Господи, поклон на вас. Да ви кажа ли стихотворението Душа, което се го публикува? Те сте го чели, нали? Душа, то се казва точно и полунощ. Беше точно в полунощ. Като ме събудиха и го написах. Една луна се стича по стъклото, а другата ефирна спи у мен. Отплувала в нощта без бряг и котва, забравила светът, съдби и плен. Гореща, хладна, умна и безумна, любяща, страшна, сянка и звезда. Вселената готова да преплува, за да спаси поне една душа. Мигът гори като комета близка. Загубва се към ада или рая. Остава тя и на луната диска и аз. Един загубен лъч в безкрая. От полунощ до полунощ на караул стоят душите ни една до друга. Когато се превърнем в дъхав гюл, небето ще докоснем по заслуга. О, само на земята има котви. Пристанища, самотност и тъги, предателства и врагове и мрежи. Одето и да, всичко е простор. И светлина, и мир, и тишина. Одето и да, всичко е сърце, препълнено с приятелство и жар. Одето и да, всичко е любов и светлина, и нежност, и безкрай. Ако изчезне тя, изчезва всичко. Пристанища и котви и океани, приятелства, съдби и векове, и тишина, и мир, и свобода, и светлина, и нежност, и безкрай. Невероятна е тъгата ми. Невероятна. Светът е сън. Мечтите са действителност. Да, всички ви пожелавам да бъде прекрасно. Само моята тъга трябва да си изживея. Това стихотворение го написах, защото вечерта Силвина казва, една жена те е сънувала с сълзи в очите, само си минал по края и не е погледнал си, но нищо не си казва. А викам с това стихотворение и отговарям защо ми е тъжно и защо очите ми се навлажняват. Заради тази прекрасна планета и това чудесно човечество, в което има такива великолепни, такива финни, такива нежни,
такива благородни, такива великодушни, такива мирни души, такива любящи, мъдри, справедливи. Има ги. И трябва да стават повече. Благодаря. Благодаря. Сега тук да се видим отново. Да го запознаем с Новия живот новия тук. член на семейството. Да. Много се радвам. С господин Ноа. Надеждата на човечеството е тук. Много ли се казва? Много, да. Знания. Това ли означава? Май да. Сме проверили просто Същество на мъдростта. Я да видя така ли. Всеки си в името. Да, разбира се. Много усетихме, Същество на мъдростта е той. много силно го Много усетихме бързо това име и го направо. локализират. Информацията идва мигновено, просто, нали? Да. Има ли молитва в молитвеника, която специално за това дете с аутизъм ще помогне да се промени съдбата? Ами има, виж сега. Сега гледай, тук има една молитва, която е... ето тази молитва за покаяние и всеопрощение. Виж сега. Господи, ако съм се променил към доброто и заслужавам Твоята благословие, то направи молитвата ми всеопрощаваща и животворна, за да положи съществуването ми на земята. Но знай другата половина каквато е. За да мога, Господи Боже мой, това вече е клетва. Даваш обет на Господ. Да ти служа всеотдайно и непоколебимо, за да ти благодаря непрестанно и да разнасям Твоята слава сега, винаги и навсякъде. Значи, човек след като... Да отбележите само. Тук да сложите нещо като маркера с... Ами, не бе, тук е цялата молитва. Цялата. Цялата молитва е тук, ама... това е най-важната част от това. Ето тук. Добре. Това е. Значи тая е на 78 страница, разбери, това трябва да се казва много пъти. Следователно. Не бе, Обед вечер има ли значение? не бе, няма никакво значение, обаче поне веднъж на ден трябва да се сеща за тази молитва, да не говоря, че най-добре сутрин, обед и вечер. Когато искаш нещо, защото, как да кажа, капка по капка прави бяр. Нали? Нещо. Същото е и в духовния свят, само че ние не го виждаме. Значи словото, когато го наслагваш, то малко или много се трупа. Тук в ангелския свят и в духовния свят и в божествения свят. На три места словото отива и всичко, значи всичко е във всичко и се намира винаги навсякъде, ама става въпрос, че всичко е проекция. Значи това, което е този свят, е проекция на другите светове, които са. Приятно ми е. Малиоги, знаеш, че ще дойде със специален човек. Как се радвам. Почеш от теб сега, Крисмас. Господи, благодаря. Духът ти с нощи беше при мене и си викам, Боже, кога се запозная с този човек. И ми казаха, ще дойде заедно с Оги. Аз често ви сънувам и понякога, но не съм споделила сънищата. Веднъж бяхме всъщност на хижа Рай в сънищата ни и чакахме всъщност вие с Георги щяхте някаква беседа да има, но ми казахте, изчакай още малко, има време и стояхме и чакахме да стане време за беседата, но бяхме в планината високо в хижа Рай. Това ми звучи много познато. В смисъл, писала ли се го някъде? Не. Виж, от много време се опитвам да помогна на планетата Земя и всички се опитваме, така. Обаче този дух не бях го срещала. И казаха, днес ще го срещна духът на Земята, Гея. Просто имаш много силна връзка с
планетарното съзнание. Трябва всеки ден да благославяш планетата Земя. А в съня е станало така, че просто не беше предвидено да се срещне по-рано, защото и не нямахме силата да отработим тая енергия, която сега отработваме. Аз и още един сън имах, в който всъщност вървяхме заедно и беше деня на... Трябваше да сме облечени в червено, защото е деня на розата и трябваше да дадем личен пример. Защото беше деня на розата и вие казахте, даваме личен пример и всички трябва да го последват. И така вървяхме заедно. Имаше и други хора, но не си спомням кои бяха. И на следващия ден прочетах вашата в интернет за розичките. Да. Сега ни дават розичките. Да. И съм... Но при теб наистина е червената роза. На любовта. На партньорската любов. Ти как си с връзките? Там ще имаш голяма промяна. Голяма промяна. Към добро, разбира се. Надявам се всъщност така. Аз ти благословям любовта, която имаш и благословията на Татко, на Христос, скоро, за да ви да познаваш ли си човека, да го познаваш. Просто ми е като полагаш усилия за много неща и накрая идва нещо много хубаво. Това хубаво сте били. Вашето присъствие днес. Благодаря. Пишете. Ами я да видим, на кой? За Антония. За Антония? Да. Много хубаво име. Приятелката на моя брат. Да, добре. Прилагането, защото постоянно ежедневния някога като те повлече и прилагането има моменти, в които се спускат от ръце, стягаш се и прилагаш. Ден на отворените сърца. Как и Георги каза. Заповядай. А това за кое? За мен. Георги ли беше? Да. Добре. А даш ли ми, да? Ви благодаря. Вие сте вълшебни. Вълшебни. Не съм виждала хора толкова... Виждала съм те, наистина са много малко. Толкова еднакви, толкова трептящи, силни, синхрон. Като визия. Да ми кажеш да се справям като учител. Да се справиш? Като учител. Защо имаш такъв въпрос? Аз винаги искам да знам. Искам да знам дали се справям. Това ми е. Аз ти благославям, защото тия въпроси, нека бъде благословено от мен и от татко, когато е волята му, силата ти, така че да ставаш още по-силен лечител и не само да си бъде лечител, но да имаш и достъп до знания от изворите, където идва тая информация. Защото да кажем, аз всичко това, нали, това е информация, която е дошла от... просто ми е дадена. И при мен най-силна е връзка с изборите по отношение на лечителството. Там ми дават най-много информация. И тая връзка и на теб ще ти я дадат. И най-вероятно заради това задаваш този въпрос. А иначе съм убедена, че се справяш прекрасно. Знаеш, на мен ми казва, че трябва да работя есенциално. Тоест да хвана
най-важното за този човек. И да му дам това знание, защото другите неща просто не му вършат работа. Не са му нужни тази информация. И някак се усещам, напасвам се спрямо човека и казвам това, което е важното за него. Че то работи и словото, то променя съзнанието. Е много важно какво ще кажеш на човека. Ти наблягаш на кармите, грешките му, нещата, значи ти наблягаш в отрицателното. По принцип казвам. Така. Освен това, вярно, че всеки лечител си открива пътя. Смисъл, че дава се винаги една основа и оттам насетне всеки си по неговия си начин, открива си неговия метод на работа. Но се надявам да имам пак обучение, помага още малко да съм полезна. И аз също. От какво те е страх тебе? Има ли нещо определено да е страх, защото една жена беше много страх от Тодор? И като ти казах как... от една друга вика, като чуе гроба да пукне нещо, мираше, да децата пролега пиратки. Одеве пролика там музиката на пиратки. Как точно? Да. Толкова е готино. Може би, защото баща ми почина скоро и... И от смъртта? Да. А той не бива. Той не бива. Това е трансформация. От учителя на четвърто той зало на вътрешния близнак вика, виждате ли тази врата? И извън се осветява една врата. И той вика, сега отворено към другото изменение. Това е било, може би, пролетта. Или есента около 22 септември или 22 марта. И вика, ето, портал отворено. Който иска може да мине, но не му гарантирам, че мога да го върна. Тук веднага. Когато му дойде времето, нито един от учениците му не се е съгласил. А учителя може да си минава в другото изменение, може и се връща. Моят син беше в казалната и каза, за една нощ отивам, вика, бях се бръснал, защото Карул щях да ходя. Вика, връщам се обратно за една нощ, брадата ми пораснала с една нощ 4 дена, понеже времето тече различно от тук при нас. И така. Бил съм, значи, това, което мога да кажа, че в другото изменение, моето гърче на дъното е на едно огромно езеро. И понеже е Божурище, то се знае, че е между Банкя е на 7 км по права линия, Костинброд е също на 7, Сливница е на 15, Драгоман и София е на 10 км от жълтите поли. Така. Всичко това, като преминах от тата, като видях, е едно дълбоко бисто езеро, пак има планини така заобиколено наоколо, както са Люлин, Стара планина и така нататък. И точно нашия град би следвало да бъде на дъното. Там го няма, там е езеро. Няма нищо на дъното. Ама аз знам, че живея на дъното във водата. Демек, водата от там. Това е между другото, като ви казвам. Това е по-добре да не ми вярват. Не ми вярвайте всичко и ще бъдете добре. Защото иначе, нали така, аутистите. Ето, аз за те знам всичко. Отиваме, аз съм казал в този случай, много ме впечатли. Бабата едната лежи облечена с престилки, такива на носия. Баба ми ме води при една нейна приятелка, починала. И една същата баба седи, докопчега до главата на другата. И аз викам, тая не е сестра. И тя вика, само ти аз виждам. Мълчи. Тая баба ми, като живея 90 години, билкарка. Иначе аз отивам на училище и всичко, което виждах, ама така зле се чувства. От тия измами, мошеничества, работи, тъпоти. Мислех, че те научно не могат да запомнят таблицата. Аз се научих за 3 дена, те учат 3 години. Не знам или цяла година в клас. И викам, тия народа се правят такива, не иска да помня, не иска изречението. Мислех, че всички са като мене, даже са по-добри от мен. Ама не е било. Единствено, в цялото училище, със светли очи, бях русокоз до 7 клас, 15 годишен и не можех да казвам звука Р. Аз и до сега не го казвам добре, а тогава хич. И единствен, сега на всеки 10 човека, един има този дефект. 10 човека и тук. Ако поговорим, той или го казва по-меко, или по-твърдо, но не, тогава нямаше 1000. Всички казваха твърдо и ми се смеех. Признак е, че си от Божествения свят. Признак е, че си ангел, че си от по-висшите светове. Това е признак, защото ръто е твърдо. Разбирате ли, ръто е работа, ръто не е нещо, което е много добро. А когато дори не можеш да го
произнесеш правилно, го омекотяваш. Значи, то затова е дадено западните езици да го омекотят, защото те са много войствени, твърди и така нататък. Затова при тях почитат повече Богородица, защото младенеца, мъжкият принцип е малък, а те женския принцип да е голям. Те тогава Богородица на всеки, нали знаете, излизаш от град, влизаш в град, Богородица. Защо Богородица? Защо не е Исус Христос, както при нас? Защо не е Бога Отец? Защото това са мъжки принципи, те се полагат на нас. Ама не се полагат на западняците, защото на вас съзнание трябва да се омекоти, да стане женския принцип водещ там. А те и до сега не искат да женския принцип да му дадат. Уж му дават някаква свобода, но тя не е истинска, тя е фалшива свобода. Сега точно поради тази причина Исус го дава цел. Младенец е малък. Малък мъжкият принцип. И затова, нали, и англичаните, те не го казват правилно, да не говоря за французите, да не говоря там за... И германците имат, ама тяхното е по-близо така до източно. Това е. Аз съм ги разучил всичките тия. Аз казах френско Р до около 20 годишна възраст и после се оправи и вече не беше оправила се добре, аз ето не мога да се оправя. Ама ме мъчиха на логопеди, хартики ми слагаха по десика, разни джаджи етикива. Няма оправяне. Нищо, не можа да ми трепти езика с тая вибрация, която е направена. И уния дигнаха на мене и се отказаха. Виках, заместих го, има заместител сега, той е мек, той е фин заместител и по това дори, това е белег. Това е белег Божий, нали ме разбирате? Това е белег, това е някакъв знак. Значи аз докато, и аз не исках, защото те ми се смееха. Значи първи, втори, трети клас подиграват ми се всички с това. Но спях песото, защото Бог почна да ме бие. Бие ме, аз знам защо ме бие. Заради чуждите булки, бой и се веде, как няма да ме бие? Ще ме бие, разбира се. С толкова животни съм избил, хириби съм извадил. Ясно, че ще ме бие. Но аз всички тия работи ги знам, ама ги правех, нали? Ясно. Докато, нали, бой, накрая почнах едно по едно, да, и от булките се отказах се от месото, не съм пил алкохол. Пия сега чаша червено вино, но това не мога да си кажа, че пие. До 55 години не пиех никакъв алкохол. Не познавах вкуса на алкохол. Тогава учиха ме в Асеновград на хубавия вермут да пие по една чаша вино. И още си продължава традицията. Така. И заради това исках всичките да ги направя вегетарианци. Колко приятели се разбягаха тогава от мене. Викат, как не те е срам, това, ти какво искаш да ни отнемеш и това удоволствие и така нататък. Па да не говоря, че в ловно-рибарската дружинка нашите щеха да ме гърмат или с вълчи съчми, или с бенеке. Чудат се с какво да ме застрелят хората. Ама сега като ги отпочнаха, измеха млади, едни перколясаха. Значи, като видях как деменция на 45 години. Значи вълната почна, ловците и рибарите ги почна, защото не мога да бъде спорт това убийство. Почна ги, ето аз имам приятели, които в момента казват, днеска не му казах да не идва на Влади, дето сам доброволно се отказа. И от месото, и от лова, и от риболова всичко вика, прекрати. Ето той казва, вика от нашата дружинка, една тета замина. А да не говоря колко се избиват при лов на едър дивеч. Викам, вижте сводката, на Българския ловно-рибарски съюз. Вижте сводката колко се убиват хора. То с бинеке, защото глигал къде, по-трудно ще го убиеш, отколко човек. Една година аз си спомням, това беше може би при 30 години, по време на социализма и повече. 17 човека, иначе по 2, 3, 5, значи примерно 10 избити и 20 ранени. И те точно не може да им дойде до акъла, че това, което се върши, абсолютно не съвпада с природните и с божествените закони. Да ми простят. Колеги, ама вече сме бивши. Който ходи на лов, едно младо момче, вика, ама гордост е за него. Гордост, каква е тази гордост да си ловете? Че животното там седи, то по никакъв начин не може да се опази. Особено. Хубавата карабинка, я да чака да си пробвам мерника, където е оптиката. Пуф! На километър и половина гълъб. И защо го стане? Само за да видя.
Без нищо. Той не ми трябва нито да се нахрани, нито нищо. Това е най-големите грехове са тия. Да убиеш нещо, просто да ти бъде цял место в мишена. Ама сега го промяна. Тогава не се. Добре, хапайте си, бе, нищо не казвам, пак никой не искам да направя вече вегетарианец. Никой. Ако не може, минавате на риба, нали? Но и рибата ще спете, защото аз наистина известно време след това казах на рибата. Ние от първия път, в който дойдохме тук, от тогава абсолютно никакво желание. Нали? Никакво. Ама не, то така, като трябва да ти дойде отвътре. Аз го спрях и тогава му доведах тук, иначе не съм тук преди да го спра. Да си повиши, не си се е полагало да дойде. Да. Преди да го спра. Но пак, просто на желание, никой не